И здравейте, хора, днеска с вас ще снимам клип на Brawl Stars, което е тази хакната версия. Затова не мога така много, затова съжалявам. Сега да ви покажа, има 35 героя с новия герой, кой ще той го има тук. Затова искам отначало да ви го покажа. Той ще бъде Mintix Brawl. Его, виждате го. Този ще дойде. Този Mintix. Искам я сега да ви го покажа. И да играем малко с него. За да мога да ви покажа какъв ще е. Да се хакна за да версия да ви кажа пък. За да ви покажа да се изтеглих. Ако са божни, ще ви покажа новия човек. Новия героите. Сега искам да играя един с този. Искам да играя много.
Konnichiwa. Kazuo się dziękuję.